любим продукт. 5 в 1. Бюти еликсир. Колагенът на сегашното време, казвам аз. Това ми е любимия продукт. А за какво ли? Защото имам уникалната коса с него. Той подновява косама, има антиоксидантно защита и също така подновява нашите клетки и още много други неща. А също е толкова лесен за употреба, защото е в течна форма. Винаги имам с мен в дамската чанта, в колата, навсякъде. Аз просто го обожавам. А когато имаме намаление в нашата компания, винаги се възползвам. Винаги трябва да се осигуря. Винаги трябва да съм сигурна, че аз имам бюти еликсира. И затова